Стоки Блейд на Brawl Stars. Абонирайте се за канала и за моя, и за неговия. Ама първо за моя. Направо и за двамата. Ама първо за мен. Първата игра с Colt, той с кой ще играе? Не знам, брат. Аз ще играя с Салам. Виж кой скина на Саламджо. Кой? Но не Чакай снимай. само да го намеря. Ето го е, ой, кьор. Опа. Хо-хо-хо-хо. Оно, майко. Хо-хо-хо-хо-хо. Чакай, няма ли аз да играя с Не бе, ти ще играеш, бе. Просто да ти покажа. кажа, че флексва. Кой ми го покажа, що Леон, аз го имам, бе. Смеши. Май, той го нямаше. Ай, аз ще играя с Пайпър. Май, той го нямаш. Направо започваме. Да видим какво ще направим. Дали ще победим, дали ще умрем, и колко пъти ще умрем, и колко ще победим. Пишете в коментарите колко ще победим и колко ще умрем. Колко игри ще играем. Според вас. Нямам 5. Добре, от 5 игри колко ще спечелим и колко ще загубим. Пишете в коментарите. Ако са включени. Какво ме гледаш? Че колко учителя се затварям. Да? Така. Майка, че е бастига ма стреля? Какво да правя? Нека ти писа раз. Них майка ти. Субак. Много силния. Аз съм най-добре на тази игра, момче. Да, бе, да. Ама отзад на Опа, чакай, стрел на бизнес. майка ти, Пайпър. Какво ме обиждаш, опидяр? Не ти, брат. Тук имаш Пайпър и Едгар. Мамка му. Опа, Бягай, бягай. бегам. Трето място се бори за равен, да знаете. Или трето място за загуба ли да говорим? Я. Ай, трето Опа, място. Едгар. Ооо. Става напичено. Аз изчезвам. Те сме баха. Аз изчезвам. Такова ли? Изчезвам. Аре, че, какво стана, бе? Теглим Valorant и да той. Те глеме от 5 дена. 5 чак, не. 2. Може. Да се каже. Май ще падаме. Но, майко, тази Пайпър на 10 е, брат ми. Да, не можа да я стрелям. И то се на 10. Не можа да хитна. Ти не Обаче можеш тук да някой ще уби. чакай, то ско прави, бе. Давай, той му да я заключва. Ама той не му е толкова. Опа, убих я. То това е глич. Не бе, не е глич. Глич е. Защото Дали? това е гаджет. Той колко пъти го постави? Охо. Опа, лепило. Опа, бат Митко. Бат Митко. Чакай. Значи ли го бат Митко? Ето защо. Да го духаш. Ти не ми харесва. Лоша. Много лошо. Даже много. Махни се. Няма какво да направи. Майка им. Второ място победа. Това място. За Седем тези от вас, дето купи. за тези от вас, дето са писали, че спечелим една игра, да го духате. Не мисля, че е много хубаво да говорим такива неща. Просто пак. Ти гледай ли Нямам, сме кой да видеята? играем? Чикък. Че как? Преди 5 месеца. Кой да играе, бе? А? Кой да играе? Не знам, бе, някой дед са бил отблизо. Ай, ще играя малко Франк. Не, аз си мисля да го взема матка, бе. Аз ще взема Бул, ако го намеря. Аз Абул, виж кой скин му взех. Той е бая нагоре. Мене, виж, Чакай малко. ето сме са падна, брат. И на мене ми са падна, ама искам ти покажа От кой. Legendary Star. Виж кой взех. Оно, майко. Модерно. Аре, да. Модерно той. С Бул не мога да игра, само казвам. Аз знам по принцип. Че не мога да игра. Не. Кому отрежа? Хората във видеото не знаят. Хората не знаят, ма аз имам глас. Та пак. Не, нямаш. Не ти нямаш. Не, аз имам. Сега искаш да си празвука и... Аре. Да духаш То при събота. твоето видео, какво ме интересува? По принцип да. Да се надяваме, че има звук, картина, някакви такива неща. Всичко има. Ако има... Ох, ще как ме след стресна. сам Valorant тук пише, трещи, зарежда, 3 дена се молим тук като тапоп.
Той предния път стигна до тук. Не е стигал до тук. Не, стигна. Стигна ли, бе? Да, предния път, като ти казах, че нещо стана и после играта спря. Една майка му... Айде. Да се затварям устата, викам. Не, ти мога да говориш такива работи. Да, аз мога, ама... Ако не искаш много каналът да е за... правилно. Ако искаш каналът да е за големи като моя, За големи. нич как, мене деца не могли. Айде. Баси чикиджийското. Кой пише This version? Това е майка ви, дай. Трябва да теглим някаква друга версия. Давай. Чики. Дай му да се знае. Момчета видяха, че си тук индианец. Защото се прераждаш 15 000 пъти педерас. Да, заходи ги стана преди да ме роди да ги убим. Давай. Да. Тия са педали, брат. Педали с маски. Уби го. Ако го убиш. Как я го убия? Ти знаеш аз Браво, Филип. Втора игра, уин. Много ясно, нали аз играя. Дай Ридио пък. Аз отгад съм дал ти докато се наканиш. Всяко ще правим с този Valorant. Не, я теглим, кой ще прави? Освен да преинсталираме компютъра, да го преинсталираме. После трябва да си правиш акаунт на ново. Няма да го преинсталираме. Да, и аз си мисля. Ние сега правят пак 15 000 акаунта, докато се намотаме, Да. докато я свършим, Между другото, ви дете само седите и гледате това видео, айде да направите нещо полезно и да го харесате, примерно. Изкърти ма, брат, като кучи. Майка ти да Трета игра, загуба. За сега, трета игра, значи още две. Да. Брат, измислил съм една идея за видео, ама не знам кога ще я снимам. Като я снима, за да знаете кога ще излезе видеото, абонирайте се с камбанка. За моя канал и за неговия. Да. Ама първо за моя. Направи за двамата. Ама първо за мен и тогава за тя. Не. Те хората сега ще видят моето първо видео. Не ми първо, ма ще видят трето ми. Да пак. Къде е трето, индиане? Не май трето. Второ ти аз нали ти гледам видеята. Майке деба. Изгледал съм ти едното видео, което е преди една година. То не сам беше 2024-та. Къде го снимах. Това педерас дет седи до мене. Той има за риби. Кой речи? Нищо. Приказвах си. Ти нали знаеш кои се приказват сами? Да. Кои? Майка ти. Бокук. Майка ти и баща ти като са скарани, тогава се приказват сами. Какво е така? Много ги бия лапите тази човек. Аз съм като танк, минавам и ги сгазвам. Опа! Ко са, брат? Опа, тук стана проблем. Къде е? Нали аз съм тук? Ох, майка му, то ми запали газа. И да ми. Тук имаше някой. Да, аз го видях. Той ще е тръгнал към мене педераса. Не, те са горе. Опа, да се събият там, чакай малко. И сега ще ги стънна. Не, 3, те 2, 1. Бой по тази питка. Копеле! Опа! Долу. Той не е, че може да направи нещо, дяма. Ха-ха, педал. Давай неговата сенка. Бой пак. Пак бой. Много бой, бай и сръбска музика. Опа, стън. Ай. Палец надолу да се знае. Четвърта игра победа. Значи за сега сме 3 победи и една загуба. Давай, дай до... Той. Добре сме. Риар. Как ще им даде Риар, бе? На мен какво ми даде според теб? Сега видим не, какво? На мен не ми даде стартопа. На мен не ми даде стартопа. Койнови ми дава, брат. Как ще ми дава шибаните койнови? Ти поне имаш батълпа. Нямам аз. Момчета, абонирай се за моя канал, за да имам през за батълпас. Той не ще ми дадат някакви ден. Майка им на YouTube човек. Що псуваш YouTube, бе? Да го духа YouTube. Защото не ми плащат. Ти ко очакваш, че да ми не ме плащат ли?
Че имаш же видео, аз имам 150. Сега. Подробности. Да. Педал. Как ще убеди, сега ще изстрелят. Ако му докладваш някому спектатора, ако му инвайтне, да си бе майк. Опа, на мен Она! Она! Ама... Майка ви дай. Мелоди, то смай бе. Че може да се оригне. Си засна много яко. Чекай малко. Мелоди, то смай бе. Ако стана? Защо? Какво стана, шефе? Връщаме от начало, брат. Какво се случва? Компютърът ще спря, шефе. В храста има някой отпред. Мелоди, то смай бе. То се направи. На здраве. На здраве. То е на болест. Чо, то на здраве ми вика. Добре, на абоначо. Дано. На абоначо чува положението. Абонирайте се, гоня песен на абоната. Дано. Ама надали. То зато и се измисляли песен. Дано, ама надали. Твоята симка, ела тук да ти кажа аз на тебе. Колко там рада тебе? Твоята симка в кожа. Чуваш, моето момче? Чуваш? Чуваш на почивка? Как ми избяга педераса. Не мога да махне. Бах, майк. Бах ти педераско. Чуй, че, брат. Петата игра, загуба. 3 победи, 2 загуби. Толкс. Той моем. Той е от видеото, как лев на твоята симка. Даже видях как цъкна копчето. И се снима. Той ще е от видеото. Абонирайте се.